Милен няма да гласуваш. Ми, всеки прави своя избор. Аз ще се надявам да помогна с гласа си за по-добро бъдеще на България, но е много относително пък какво означава да помогна, защото за някои, за хората, за които ще гласувам, са вредители на българското, за други обратно, така че всичко е толкова относително, за съжаление, да лъжат и мажат, но така изглежда вече. Никой не знае какво се случва зад кулисите, но ми е ясно, че ако не гласувам, пък ще има други хора, които гласуват, които избират такива, които не ми харесват. Но е грехота да говорим за такива мръсни неща, като политиката и да гледаме такава гледка в Барселона. Това е Монджуик от среща за тези, които не са запознати с Барселона. Милена.